да се разберете. Показвам ви единствения светъл и чист човек около нас. Единствения, който не иска да бъде щастлив на всяка цена. И единствения, който иска да ни каже, че да си щастлив на всяка цена е основният грех, в който живеем. Бай добри! На колко си години? На 96. На 96? Ага. Как се казваш? Добри. Бай добри? Да, добри. Какво правиш ти? Какво правиш? Сега съм се занимавам с земеделие. Земледелие? Сега тук 7-8 години или 10 ли се занимавам с милост хората, давам пари и чрез тия пари изграждам манастири. Първо възстановявам църкови и манастири. Възстановяваш черкови и манастири? Църкови и манастири. Тук мога да ги показвам вода. Колко пари си събрал, знаеш ли? Колко пари си събрал? И аз събрах, ама аз съм ги дал вече по манастирите. И не знаеш? Сега не знам. На ден по колко пари събираш? На ден? Сега не събирам, сега няма. По-рано имате много народ и дава, събирах по 300 лева съм събирал на ден. Сега няма. За себе си оставяш ли си нещо? За мен дават хората. Ама за себе си харчиш ли от тия пари? Нещо оставяш ли си за тебе? За мен не оставам нищо, аз имам пенсия и Бог ми дава лев, дава. И аз не ми донасят лев, като видят там, че милостиви хора ми донасят лев. Донасят ти лев, да. Има ли хора, които не те харесват? Има ли хора, които казват, че правиш глупости? Не харесват ма тия, дека не обичат Бог, той ма те не харесват тук. Те не те харесват. Има ли други като тебе? Други като тебе има ли? Не знам. Не знам. Това как го наричаш? Милостиня или просия? Какво е това, което правиш? Моето е милостина. Милостиня? Милостина, не е просия, милостина. Къде спиш? Къде спиш? А тук е. Къде е тук? На земята ли? На земята. На земята спиш? На земята. А като си в София, къде спиш там? Не това, вечер ще дойдам тук всекога, я имам работа тук. Вечер се прибираш тук? Телевизор, имаш ли телевизор? Тия дявола не приемам те. Телевизията от дявола ли е? От дявола им всичко. От дявола? Велите, вестниците, всичко е дявола, всичко е лъжи. От човеките всичко дявола. Без Бога, всичко. Къде е дявола? Покажи ми къде е дявола. Дявола е в главите. Ние сме го приели. В главите? Бай добри, ти в рая ли ще бъдеш? В рая ли си? Ще видим, Бог те казва, като умра. Като иде при него. Той се казва, че тук ще живеем. Кой иска, той е милостив Бог. Милостив? Кой си признава грешката, той ще му прости. Па кой не иска, кой ще не е разбрал това. Дявола, ако го така панал, не мога. Кой е най-големия грех? Най-големия грех. Най-големия грех. Така вим кой е. Има тия са 7 смъртни грехове. Не лъжи, не крадни, не прелюбодейства и
Ама кой от тех е най-големия? Нашия грех. Кой е нашия най-голем грех? Прелюбодейството мисля, че най-големото, че унищожава и семейството, и всичкото. Страх ли те от смъртта? От смъртта ма не е страх. Защо не те е страх от смъртта? Защо не съм сигурен, аз съм грешен, ама не е страх като изчумал, нали? И видя, че тук не е хубаво. Ако мадигне Бог, мадигне това. Не съм тук радостен много от сега. Не си тук радостен. Кажи как живеят хората. Как живеят хората днеска? Не живеят хубаво. Не живеят хубаво. Кажи ми само последно. Господ ще се смили ли над нас? Ще. Ще? Ще. Да смиря, а тия декста се смиряват. А тия декста не смиряват пред него, нема да смири. Скидат с дяволът. Пред това дека ги води. В голямата книга пише, че Господ избира винаги най-неподходящите хора за делата си. Затова може би и аз съм на това място. И искам да кажа, хората, които ходят по моловете, са молци. Хората, които празнуваха Коледа, за да се напускат и да се натряскат, са идиоти. Хората, които пускат стотинка в чашката на дядо Добри, са добри хора, но не е достатъчно. Дядо Добри е последния безсребърник на това географско място, където всички говорят за пари и за стандарт на живот. Той е най-големият дарител на катедралата у нас, Александър Невски, и на още няколко манастира. Дядо Добри, не може да се спори, е наистина прекрасен, чист и светъл. Но е обречен на самота. Последният жив християнин, който си спомня какво точно беше християнството. Спомнете си и вие, само опитайте да си спомните. Утре Бай Добри от Байлово ще изчезне. Все някой ще трябва обаче да върши това, което Бай Добри правеше най-добре. А то беше просто да не е като другите. Да не е като всички нас.